Добре дошъл на гост. Добре, заваря. Шоуто продължава. Как взаимодейства движението, което преминава в графити движение. Ще ни е по-лесно, колко просто отворим. На гръбнака на... Вече е ясно и годината е запечатана. Аз не знам какво толкова се пънат всички. Вижте за какво става просто. Страници на тетрадки. Кога си пази страниците на тетрадките на 93 година? Първият надпис Влог 23. Ето ми. Тук са изрезки от въпросната статия паралели. Голяма част от надписите бяха правени с боя. Една влажна боя и съм на стената на славата. Това е точно пред блока. Само първия легален спорт. България. Ето го въпросния надпис пре. Това надпис обаче търговец Aerosol Serial Killers. А това надпис пък метро. Сега нека да си дойдем на думата. Те пише Los Bastardos Crew. То не е, защото сме искали да се кръстим копалетата или да се държим по този начин. Въпреки, че сме имали такива моменти. С две думи, това е случката, за това е недовършено. Първи влак, много си падахме под системите. Но пък пасажирите винаги са били, взеха да идват чужденци. Междувременно направихме и този холкар. Тук обаче, ако фанат на метро, това е много интересно. Първият графити шоп. Сега, този е графити фест 2000-та година, ви казах, това си беше бум за хип-хопа в България. Да продължим напред с малко по-бодра стъпка. Миналото съществува, докато не щракнат обстоятелството на кармата.